Здравейте хора, в днешното видео ще играем на стила Brainrot и ще взимаме само митици и точно като говорим... Tracodukotulu de la Peladustuz. Иначе моля сабскрайбнете, защото имам само един сабскрайбър, което изпускате много неща, само да кажа. А ако не се абонирате, брат, не са, моля, не съм от тези контент фан ютубъри, ама... Сега... Никакви добри брейнроти не се спомнят, бе, човек, лайк. Защо? Само комо не се спомнят. Сами да не ме мрази, бе, човек. Нобийни пицанини. Ще бъде добро видеото, ако беше само нобийни пицанини да вземаме, ама ще е много тъпо, човек. Митици... Легендари, не. Няма да взимаме легендари. То това е един адски по-лошо. Вибери някакто посиния ми добър брейнрот, ама човек. Искам да получавам сабскрайбър. Иначе брейнротите в базата ми не са напълно митици. Те не са броят. Ние само взимаме от... червения килим. Нали? Червеното килимче оттам взимаме. Трябва да чакаме сега 9 минути. Така че... За един митик. Сега това е за един митик. Само. Поне да е за секрет 9 минути. Аз буквално заспивам по това време. Иначе да е кратко ли видеото или да знам. Ами, челенджа не искам да е много тъп. Така че ще играем до... когато стане, виждате тук на малкия часовник. Когато стане 20:31, например, тогава ще спрем. Така че за сега със сигурност ще сме добре с чаленджа, защото знам какво купувам и знам какво правя. Защото ръцете ми не са контролирани от робота, извинете, защото езика ми нещо... Да знам. Така. До сега... Не да кажа... Да кажа до 20:31 ли? То до сега никакви митици няма да се спомнят и след 8 минути то ще свърши челенджа. То от сега свършвам. Сори хора за краткото видео, просто ще... Да, ще спра. Да, аре хора! Бай и очаквайте за други видеа.